Фирма Агритоп направи силно участие на Агра 2016, като бе отличена за креативно представяне на щанд и обогатяване на Международен панаир Пловдив. Наградата наистина бе заслужена, тъй като компанията тази година се бе постарала да изложи демонстрационни макети на оборудването, което предлага. Така фермерите имаха възможност детайлно да видят как могат да модернизират своите стопанства и тенденциите, които се налагат като водещи в сектора. Агритоп за поредна година участва на изложението Агра 2016 с показани новите тенденции. Новите тенденции в сектора са инвестиции в изхранването на животните, подобряване условията в оборите за животните и другата нова тенденция е засилен интерес на фермерите в инвестиции в сектора с овцеферми и козеферми. Затова на нашия щанд на Агра 2016 ние показахме от всичките тези неща, които аз изборих, с цел нашите клиенти и всички фермери да могат да получат максимално достоверна информация. Доенето при овцете е по-специфично и тъй като определени породи стават за машинно доене, все повече фермери се насочват към отглеждането на породи, при които то може да се прилага. Закупуването и монтирането на доилна зала улеснява самата организация във фермата. Самото издояване, което става по-бързо, по-качествено, броя на микроорганизмите се намалява в млякото и млякото директно от доилната зала постъпва в охладителния танк, без да се допуска контакт с околната среда, което е от изключителна важност в професионалните ферми. Тази година на Агра 2016 акцентираме основно на доилна зала за овце, която е оборудвана, тук имаме макет 1:12 с компютеризация, която може да следи за продуктивността на животните. Основно акцентираме на доилната зала за овце, тъй като последните 2 години има много сериозен интерес в този сектор. Основно животните, които се внесаха в България, са от породите лакон и аваси. Имаме доста запитвания, като най-малките овцеферми са от порядъка на около 100 животни и достигаме до около 2000 животни дойни. Като целогодишно искат да доят животните, което означава, че през определено, постоянно ще имаме доени 365 дена в годината, за разлика от така познато ни в България доени, което продължаваше 4-5 месеца след отбиването на агнето. Освен решение в оборудването на овцевъдни стопанства, Агритоп представи по време на Агра и цялостни решения за оборудване на кравеферми, свинеферми, птицеферми и козеферми. Нашата фирма Агритоп предлага цялостни решения на фермерите, като се започне от идеята, самата технология, проектирането, строителното разрешение, съдействане на много от нашите клиенти, кандидатстването по програмите, финансирането и дори изграждането и оборудването на всяка една ферма, било то овцеферма, кравеферма, свинеферма. Ние сме с 10 годишен опит и считам да кажа, че така доста добре стоим на пазара. В тази насока по време на Агра 2016 бе представено и оборудване за свинеферми и птицеферми на немската компания Schultz. Ние сме специализирана компания в интегрирането на компютърни системи за цялостно управление на климата, хранене, охлаждане и вентилацията в животновъдни ферми. Тук зад мен мога да ви покажа разработената ни система за напояване и хранене при птицеферми. Това е изцяло автоматизирана система, в която също има вграден модул за контрол на температурата. Много сме доволни от нашата съвместна работа с фирма Агритоп и се надяваме за в бъдеще да правим все повече проекти заедно и да обновяваме и модернизираме българските животновъдни ферми. Интересът към щанда на Агритоп не стихваше по време на всички дни на изложението. Той бе оправдан и от предстоящият старт на мерки по програмата за развитие на селските райони, по които животновъдните стопанства ще имат възможност за модернизация. Също така, ние направихме в последните 7-8 години немалко ферми, модерни ферми. Повечето от тях се характеризират с свободно боксово, модерно отглеждане на животни, с
система за вкарване на въздух, собствено проветряване, автоматично почистване и други подобни. Затова си позволихме да направим макет, който подобява голяма част от фермите, които се изградиха в България последните години. Така от уважение към нашите клиенти и благодарност, пък и да покажем на всички останали какво биха могли да направят или поне да дадем някаква насока. Интерес показаха както от правителствени организации, така и много частни лица на първия ден на изложението. Ние сме много доволни, тъй като това за нас е добър знак, че и ние работим в правилната посока. С много от хората, които и с клиентите, които работим, подготвяме в момента самото проектиране, за да може да имаме получени строителни разрешения, които трябват при кандидатстването. И се надявам, че в лятото ще успеем да подадем доста проекти. Много от самите клиенти разбраха, че им трябват модерни и функционални сгради, където да отглеждат животните, да бъдат добре оборудвани, механизирани, за да се изключи максимално човешкия фактор, тъй като във фермите е много голям проблем с работната ръка.